И така към първата тема в предаването ни, Европейският парламент призовава за закон на Европейския съюз, който предоставя на работниците правото да се откъсват от работна среда, без това да води обаче до отрицателни негативни последици. Причините са тенденцията, че служителят е винаги на линия, а това пък увеличава рисковете от депресия, тревожност и изтощение. Коментираме темата с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро! Като говорим за правото на откъсване от работна среда, нека да кажем, че това е основно, т.е. според членовете на Европейския парламент, това трябва да бъде основно право, което да позволява на служителите да се въздържат от участие, свързани с работни задачи, като например телефонни обаждания, онлайн срещи, електронни писма и друга цифрова комуникация извън работно време, тъй като в условията на пандемия се увеличава и работното време на хората, особено които са пък home office. Според вас, време ли е правата на служителите да бъдат модернизирани, така че да отговарят на новите реалности на цифровата ера? Първо искам да започна с това, че работата от разстояние е уредена в нашия кодекс на труда още от 2011 година. Това се случи на база на едно споразумение на социалните партньори, което държавата всъщност приложи с изменение в закона. Работата от разстояние, така наречения сега home office, всъщност урежда, това е... Условия на работа, не нов тип работа, урежда условията на тази работа чрез информационни и комуникационни средства. Само че от 2011 година до сега тази форма на работа се прилагаше предимно от IT компании, такива, които са проектирали дейността си по този начин. И затова сега всъщност избухването на пандемията се наложи много хора да го използват и се оказаха неподготвени с този тип работа. Всъщност не се увеличава работното време, увеличава се риска работниците да работят повече. И в момента не само риска, увеличава се, има такова проучване, което показва, че с 49 минути повече работят хората от вкъщи. Официално проучване. Освен рисковете се увеличава и работното време на хората, които са home office. Нека да кажем, че има установено работно време. Когато работите от вкъщи, вие сами определяте работното си време. За да говорим за извънреден труд и за увеличено работно време, по смисъла на сегашното законодателство, това трябва да ви бъде възложено от работодателя. Тук идва един друг проблем, тъй като на много хора и на много работодатели им се наложи да преминат от за една нощ буквално на такава организация на работата. Те самите не са подготвени, ние нямаме такава култура на взаимоотношения изцяло дистанционни. И това е голяма трудност както за работещите, така и за редица работодатели да проследяват дали се върши работата, дали се работи, как се отчита. Това изискаше създаване на нови форми на комуникация, на отчетност, на наблюдение на работата. Това е наистина сложна ситуация и за двете страни. Но темата не е нова. Тя, правото на откъсване, беше голяма тема в Франция, например. Всъщност и сега нямате задължение, когато не сте на работа, да си гледате служебния имейл, а нито имате задължение да си вдигате служебния телефон. Така ние нямаме задължение, но се случва понякога, да ви кажа. И си пишем мейли от вкъщи, и си работим от вкъщи, и се обаждаме, и така наречените колове си провеждаме. Нямаме задължение, обаче се случва. Как ви казвам, никой не може да ви принуди да участвате да работите извън работното си време. Никой не ни кара, обаче като не отговорим обаче на обаждането на работодател, например. Айде, нека да си говорим тогава пък за ролята на работодателите в такава една ситуация. Аз това тръгнах да ви кажа, прощавайте. Всъщност тук особеността е, че това е форма на организация на работата и когато работодателя не е проектирал дейността си, да протича по този начин, за него също е трудно. А освен това, работодател има задължение да осигурява здравословни и безопасни условия на труд, което в дома на работника е изключително трудно за прилагане. Защото в едно офисно помещение вие може да осигурите и подходящо осветление, подходяща ергономия на мебелите и въобще на цялостната среда, докато в дома на работника това е много трудно осъществимо. Освен това, всички работодатели, които бяха задължени, забележете, да осигурят дистанционна работа за служителите си,
Трябва да осигуряват и наблюдение, да поддържат и производителност на работата, да поддържат и резултати, да спазват срокове, което за тях също е много голямо предизвикателство. И това не е по вина на работодателя и поради някакво негативно негово отношение и нагласа към работниците с цел да ги експлоатира. Просто за всички това е една нова ситуация, в която изисква време да бъдат адаптирани, да се създадат съответните политики, да се отработят съответните правила, да се провеждат обучения, всички да свикнат. Аз не вярвам и не знам каква част от работодателите ще продължат изцяло в с тази форма на работа, когато пандемията приключи. Да, анализи показват, че бизнеса започва, т.е. някои бизнеси започват постепенно да се връщат и поетапно към офисната работа. Тук въпросът ще бъде какви трябва да са стъпките за хората, които са свикнали да бъдат хоум офис и те първо се налага да се връщат към предишното нормално, т.е. нормалното от преди COVID-19. Всъщност предишното нормално говорим за само преди една година. Да, Да. да, да. Ние не говорим за навици, които са натрупвани 10 и 15 години. Всъщност има едно изследване на Еврофондацията, което казва, че до преди COVID-пандемията работещите от разстояние са едва 5%. В момента, по наблюдение на същата тази агенция, размера, делът на тези хора се е увеличил до 30 на 100. А връщането на работа, както виждате, се случва поетапно. Държавите организират различни мерки, с които или се изисква сменен режим на работа в рамките на един и същи ден, за да не се застъпват много служители на едно място. Правя се редуване 2 дни от вкъщи, 2 дни в офиса, но всичко това ще зависи от развитието и на здравната криза. Има и голям психологически елемент, че хората са социални животни, те са свикнали да бъдат заедно. И всъщност, приемайки това споразумение за работа от разстояние, с което тръгнах в началото, това е един основно право на работещия, той да не бъде изолиран от екипа. Защото работата от вкъщи има както предимство за съвместяване на личния и професионалния живот, така може да доведе и до чувство за социална изолация. Така че внимателно трябва да се подхожда, когато се избира такава форма на организация на работа. За съжаление, COVID-кризата принуди хиляди фирми и хиляди работници да нямат право на този избор. Те бяха задължени да го направят. Аз пак да Принципът се върна към идеята на Европейския парламент за такъв закон. Трябва ли да има според вас? И ако евентуално такова нещо бъде прието, как ще се гарантират и ще бъдат защитени правата на служителите и на работниците? Ние изпратихме едно писмо до представителите на Европейския парламент, в което обръщаме внимание, че има ново споразумение между европейските социални партньори за дигитализацията на работното място, където всъщност е обхванат този въпрос, правото на свързване и правото на изключване. И нашето мнение като работодателска организация, че това е въпрос, който е обхвата на колективното преговаряне и държавата трябва по-малко да се меси с така императивни норми, доколкото на работното място този въпрос може да се реши много по-добре. Дори да ви запишат в закон, че вие нямате право да си вдигате телефона, никой не може да ви спре, вие самата да звъннете на колега, говорейки за нещо извън работата, в един момент разговора да премине в служебна тема. Много е трудно наистина се смесва информационните технологии, водят до това, че се смесва и се размива разликата между работно време и почивно време. Но в крайна сметка ние самите трябва да работим за създаване на една култура, в която уважаваме личното си време и използваме ефективно и служебното си време, защото и в служебно време много хора вършат лична работа. Темата остава с продължение. Само след минути пък ще коментираме баланса между личното време и работното време. Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара.